Здравейте, приятели! Днес ще снимаме на Clash Royale. Марти БГ. Никога не съм снимал на нея. И реших да снимам. И сега ще играем на нея. Много мразя спамерите. Не, няма армия от скелети. Я ще игра с спамерски дек. Днес ще пробва да станем 6 арена. Много лошо. Не! Това е толкова лесно. То няма ми даде мръсник. Ще ви покажа картата, за може да ми дадете идея. Видяхте ли какво стана? Това ми пъсна армия от скелети, аз му я убих веднага. Играта е моя, прасе да спал. Да! Yes! След 2 часа ще правим Crown Chest. Сега ще ви покажа да разгледате картите и да кажете какъв дек да си направя. Има нова карта на Nightwitch.
която ще пуска прилепи, ще излезат и прилепите. Ето я. Всеки иска електровизор. Правим още и тая игра и друга. И ще спрем клипа. Много лошо става тук. Защо не бие по кулата? Защо не бие по... О, добре. Тук е зле. Не ми пипаш топия. Сега от тук правя пъш. Това не е пъш, просто нещо правя тук да взема демидж. Фак. О, добре, тук с принца обаче се справи. Наби доста демидж. Не. И той ще набие, и неговия ще набие доста демидж. Не малко, а доста наби. Та фурна. Нема един фарбол. Имах един акаунт с легендарка Graveyard, но исках да започна начало, да стана 5 арена и оттам насетне да почвам да снимам. И ето, че в един момент стана. Тук е Хок Райдер. И това се сетих какво имаше и знам. Това беше най-голямата грешка. То Switch. Заминахме си. Заминахме си честно и почтенно. Се боря до смъртта. Сини. Има още време да... Мале, това ме би. Се пром поне му вземе на кула. Късно е. Нищо, една загуба. Тук има някакъв тъпдек. Тук играх някакъв спамерски. Сега ще пробвам с него. Мама. Само да няма. Аз ще му пусна 2. Мале. Това ако не го дефи, толкова деми ще да набия. Бързо. Уизърд. Пускай се. Добре тук. Добре, че ми е Уизърд. Как искам да имам легендарка, но не ми се падат честове. Сега тук става напечено. Вие го забавете. И добре, тук се спрат гоблините. Та армия от скелети се паза за ония пеката. И това е доста демидж наби. И на кулата, и на гоблинче. Сега не искам да пускам нищо, защото искам голямата пека да дойде.
Какво искам, бе? Ето я. С кой ще спрем? Искам бързо да излияте всичко. Всичко тук. Всичко. Заминахме си с добро. Трябваше да съм търпелив, бе. Няма се предам. Казах. Ми трябва другата адметка. Не. Ей, това е ми първи клип. Уоо. Пускам всичко за пуш. Пуш. Дай, бой, всичко. Давайте. Ей, това беше добър пуш. Виж колко неща си сипах. Другия път ще успеем. И искам предложения. Ето още един път картите ми. Ще си апгрейдна тези, които ми кажете. И това ще бъде този епизод. Вие бяхте с Марти БГ и очаквайте още епизоди на Clash Royale. Това е първи. И така, довиждане от мен.